literally feel like I count faster than a money counter. And that's bad. Because a money counter is designed, like it's built to count. But I feel like I count faster than that. And Hey, Ое, дисове докато се стъмни. Шопе, аз се гръмни. Вземя съм сора, че от шестия стълбите са стръмни. Когато сестрата ти даде пари, живот се улесни. real shit, real shit, real shit, real shit, real. Доме в я се гръмни. Чух, че се ебеш с шопа, копе, да ти гей ли си. Кът видиш приятелката си на валката се стъмни. Sad shit, sad shit, sad shit, sad shit, oh. Всеки е едно, пък и в тази група, братле. Всеки обратен. Шопа е най-големия педал, адмирал е яко хазартен. На мекици в София облече добре е гея. Много елегантен. Теги на заем обуги истата, чух, че дом е Fuck you,